Една жена придружава мъжа си в болницата на преглед и седят пред кабинета и по едно време излиза доктор и вика на жената: елате вътре при мене в кабинета. Вика: докторе, какво става, бе? Гледайте сега, мъжът ви е много болен от една много коварна болест и тя е причинена от стрес. От тук нататъка, всека сутрин трябва да го събуждате с нежна целувка, да му носите закуска в леглото. После масажче, след това цял ден трябва да му готвите любимите му манджи, вечерта гледате само и единствено спорт, без значение, че си пропускате турските сериали, защото тази болест е много коварна на стрес. И вечерта задължително трябва да му угаждате абсолютно на всички сексуални желания. И това така трябва да продължи 3 месеца, за да се възстанови напълно, иначе ще фърли топа. И сега тръгнали си такива, пътуват в колата, мъжът гледа и вика: жена, добре де, кажи, какво каза доктора, бе? Еми, каза, че ще мреш.